Според вас, може ли Бог да прости на човек, който не се е покаял? А може ли Бог да показва благословения към такъв човек? Може ли Бог да благославя такъв човек, да му помага в живота? Може, разбира се, да. Може би най-яркият пример, който виждаме в Библията, е случая с Яков. Спомните си, той чак видение му са дали, как ангели слизаха и се качваха по една стълба, той дори стана и каза, това място е Божий дом, Ветил, наречи го по този начин. Бог му каза, докато не те благословя, няма да те оставя. Но кога беше момента, когато Яков имаше истинска среща с Бог? Спомняте ли си? Поне 20 години по-късно, когато окуця. Точно така. Така че факта, че Бог благославя някой, че Бог показва любов, грижа и не унищожава някой, от една страна показва неговата любов, от друга страна човека пък не трябва да се отпуска и да казва, а щом Бог ми помага, аз като каквото си пожелая, каквото си наумя и се случва, това не е гаранция, че ти имаш тая жива връзка с Бог. Основата на жива връзка с Бог, коя е, мили брати и сестри? Коя е първата стъпка? Покаянието. Точно така. Без покаяние, каквото и друго духовно изживяване да имаме, то може да е дори от лукавия, за да може да ни обърка и ние никога да не живеем живот, в който искаме прошка от Господа. Друг въпрос, който хората се задават е, добре ли Бог към всеки ли показва такава любов, че иска той да се покае? Библията казва да, желанието на Бог е всички хора да стигнат до покаяние. Ако спомняте Псалом 139 и казва, къде да се скрия от присъствието ти, къде да се скрия от твоя дух и в най-дълбокото око отида ти си там, и в най-тъмното око отида, за тебе няма тъмнина. Ти ме познаваш от начало до край, няма къде да избягам. И вдъхновен от този 139-ти псалом, един автор, наречен Франсис Томпсън, пише една поема, която е много дълга, казва се «Небесната хрътка». Идеята е, че четейки псалом 139-ти, той стига до заключението, че Бог е толкова заинтересован от твоето и моето спасение, че той като една хрътка, като едно куче, което преследва тебе и мене ежедневно в нашия живот. И чуйте какво казва той, част от тая поема ще прочита. От него бягах нощем и денем. От него бягах зима, есен и лято. От него бягах лабиринти издълбах. В мислите си плаках и се смях. Само и само да се скрия. Крилата си изработих от надежди, с бездната облякох се като с одежди и в мрака чер на титанични страхове се стрелнах, но могъщите нозе след мен вървяха в непрестанна гонка с постоянна крачка. Той казва, мъчих съм мислите да не мисля за него. Мислих се по друг начин да си напълня мислите с мои надежди, човешки надежди, които да бъда. Но постоянно чувах тия стъпки, тия това ходене след мене. Тая казва, много интересно, непрестанна гонка. Та, от тук ние можем да заключим въз основа на Псалом 139, че от момента, в който човек се роди, Господ започва да го преследва, в добрия смисъл, за да може да доведе този човек до покаяние. Това е много важно да го осъзнаем. В книгата Римляни, първа глава, Бог казва, когато Бог ти показва любов и ти не вярваш в него, не го презирай. Той показва любов, защото тая любов е назначена да те води към покаяние. Когато Бог показва любов, когато Бог е добър, логично е мисълта, която да ни дойде, какво иска Бог да ми покаже. Много често ние си казвам, щом Бог помага, щом Бог благославя, значи работата не е толкова дебела. Не съм чак толкова грешен. Нещата горе-долу, нали, мога да ги закрепя. Обаче Библията казва, че Божията любов, причината Бог да ти показва постоянно любов и грижа е една единствена. Да те доведе до покаяние. Да осъзнаеш, че си против Него, да осъзнаеш, че имаш проблем с Него и въпреки това Той те обича, и да ти покаже Христос, който е спасението. Много често ние си казваме, че спасението е така става. Човек приема Исус Христос за свой Господ и Спасител, Бог му дава Христовата правда и човек е обявен за
оправдан. Обаче, това е крайният процес на процеса на спасението и той е процес. Той процес започва, както казахме, още от самото раждане на човека. Тая небесна хрътка започва да преследва тебе и мене. Чуйте апостол Павел в Галатяни 1 глава как описва обръщането си към Господа. 1 глава 15 и 16 стих. А когато Бог, който още от утробата на майка ми беше ме отделил и призовал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядвам между езичниците. Та, буквално Павел казва тук, откакто съм се заченал в утробата на майка ми, Бог е тръгнал да ме преследва. Но момента, в който аз повярвах в Бога, беше момента, когато Бог благоволи да открие сина си на мене. Това, мили брати и сестри, е уникалното при християнството. Ние не вярваме в Бог само. Ние вярваме, че има един Бог, който ни е възлюбил, който е изпратил сина си. И толкова е важна личността на сина, защото Исус казва, неговия син, казва, ако мене си видял, отец си видял. Който приема сина, има вечен живот, който не приема сина, няма вечен живот. Затова е много важно. И Павел това казва. Аз Бог съм вярвал, но в момента, в който Бог ми откри своят възлюбен син, тогава аз повярвах наистина в Бога. Целта на Бог, мили брати и сестри, е една. Ти и аз да достигнем до това покаяние, за да можем да дойдем в радостта на Неговото присъствие. Няма как иначе. Не можем с нашите си грехове, с нашата си мръсотия да стигнем до там. Трябва да съблечеме старите дрипи, които може да са много удобни. Забелязвали сте някой път, купуваме нови дрехи, нови обувки, нови това, обаче старото е много по-хубаво, много по-удобно, особено нощници, пижами, тениски имаме, скъсани, разпокъсани, какви ни са, обаче това е любимата ни удобна тениска и нова няма да купим, обаче Бог казва, всъщност трябва да го смениш, защото е умирисано и трябва вече да се хвърля. Не знам дали в процеса на изучаване на Йосиф сте чели главите по-напред. И ви окуражавам от днеска до следващата сряда да прочетете 42, 43, 44 глава, трите глави, да ги прочетете, защото то е една история, един контекст, разделение в три глави, защото е много дълъг текста. Но ако си спомняте, ако сте го чели, разбира се, братята отиват при Йосиф. След малко ще разгледаме тая част. Спомняте ли си каква беше реакцията на Йосиф? Махнали грима, защото нали, египтяните по определен начин са се обличали, махнали всичко и каза, аз съм Йосиф, аз съм вашия брат. Преди те да се покаят за това, което са му сторили, преди да осъзнаят грешката си. Текста след малко ще разгледаме. Не. Първо те трябва да осъзнаят грешката си, да осъзнаят вината си, да стигнат до момент, в който да поискат прошка и тогава те намират тая чудна милост и благодат. По същия начин тая история може да е вложена в твоя и в моя живот. Бог дава ли спасение по хаотичен начин? Когато апостол Петър проповядва и хората, жегнати в сърцата на Петдесетница, казват, какво да сторим, братя, какъв беше отговора на Петър? Спомняте ли си? Покайте се и се кръстете. Апостол Павел, когато беше в тъмницата в Филипи, когато стана това земетресение, тъмничаря се изкара акъла, накрая Павел му каза, не се притеснявай, всички сме тук, и тъмничаря разбра, че има нещо много по-велико от Римската империя. И каза, какво да сторя, за да се спаси? И Павел каза, повярвай, ще се спасиш ти и дома ти. Нещо трябва да стане. Бог не ръси така прошката към всички хора. Та, спасението започва от момента на нашето раждане. Това е момента, в който Господ, като тая небесна хрътка, започва да преследва всеки един от нас в нашия живот. До момента, в който благоволи да ни покаже сина си и тогава ние наистина повярваме в него. Та, в историята на Йосиф, в тия три глави, ще изследваме 7 принципа относно действието на Бог по
добрия смисъл, преследването на хората да стигнат до покаяние. И може би темата няма да е толкова небесна хрътка, ами да е по-скоро, че Бог те преследва към покаяние. Целта на Бог е ти да стигнеш до това покаяние. И ще видим в историята от първите няколко глави, които четеме, 41 и 42, че братята в началото си казват, ами ние не сме виновни, ние нищо не сме направили, до момента в който стигаме до 44 глава, където те ще кажат как да се оправдаем. Това е моментът, един процес, в тия три глави описан 7 принципа, които ще говорят за това как човек от напълно безхаберие относно Божиите неща, относно истината, относно правда и истина, стига до момент, в който предава живота си на Бога. Та първия принцип, нека да навлезем в текста, ще ви моля да отворите книгата Битие, глава 42. И наистина ви окуражавам до другата сряда, прочетете тия три глави, 42, 43 и 44. И размишлявайте относно тия неща, за които сега ще говорим и след това, които ще, също ще обърнем внимание. Първият принцип, той е много прост. Всичко започва от Бог. Много често хората ми казват, ами аз се замислих и разбрах, че има Бог и повярвах в Бог. Спрямо Библията обаче, ти когато Бог не ти си открил, ти си се покланял на всяко друго нещо. Кланял си се на дървета, кланял си се на камъни, кланял си се на животни, кланял си се на планети, кланял си се на звезди. Нали? Осъзнаваме колко глупаво звучи това. До момента, в който творецът на дърветата, на камъните, на звездите, на животните, не ти открие сина си и ти не разбереш, че всъщност всичко, което си прави, било едно глупаво религиозно упражнение, което не е имало никакъв смисъл за живота ти и за спасението ти. И от момента, в който Господ ти открива, тогава ти осъзнаваш кой е Той и че ти имаш нужда от връзка с Него. Та процеса на покаяние не започва от човека, започва от Бога. Преди ти да се разстроиш в себе си заради греха, който е в тебе, Бог, поради голямата си милост, ти изявява твоето вътрешно духовно състояние. Виждаш, че си мъртъв. Виждаш, че спрямо Бог ти не си сив, бял не си със сигурност, ние го знаем това. Ние се си мислим, че сме сиви. Е така сивата икономика. Между доброто и злото. Е така вървим по една линия. Само, че при човека това може да мине, при Бог не може да мине. При Бог дипломация няма. Господ е решителен, Той е истина. И това е много важно да обърнем внимание. Покаянието започва от Господа. Вижте в Новия Завет, 2 Тимотей, 2 глава, какво казва Павел към Тимотей. А Господния слуга не бива да се припира, но трябва да бъде кротък към всички, способен да получава и търпелив. С кротост да увещава противниците. Много интересни думи. Кротост и увещание. Не да спори, ами да убеждава, ама думата убеждава не е да го смачкаш, ами да го убедиш с благост. Разбирате ли? И казва така, с кротост да убеждава противниците, тъдано Бог им даде покаяние. Не тъдано те да се покаят, а тъдано Бог да им даде покаяние, за да познаят истината, да изтрезнеят, като се избавят от примката на дявола, от която са уловени живи, за да могат да вършат вече Божията воля. Покаянието започва от Бог. Това е момента, когато Бог се докосва със своята святост до твоята съвест. Докосва се със своята святост до твоето съзнание. И ти започваш да осъзнаваш някои неща. 42 глава, стих 1. А когато Яков видя, че в Египет се намира жито, каза на синовете си, защо се гледате един друг? Каза още, ето чух, че в Египет има жито, слезте там и ни купете оттам, за да живеем и да не измрем. Не е ли малко смешен този текст? Първия стих. Първите стихове. Извинявайте. Това са хора, които са земеделци и животновъди.
Библията казва, че глада е толкова прераснал, че ударил и Ханан, което е малко на север от Египет, но ударил и Ханан тези 7 години на глад. Това са хора земеделци, животновъди, които знаят, че без вода, без продукция няма да има храна, измират от глад. И какво правят братята? Много интересна фраза използва Яков. Гледат се един друг. Защо се гледате един друг? Защото във време на глад, ама як глад, по-нататък разбираме, че 2 години вече са минали. Тоест всичко, което си можел да запазиш, е било изядено. В това време се чува, че в Египет има храна. И ако искаш да ядеш, трябва да отидеш до Египет. И там има изобилно. Защо братята се гледат един друг? Спомняте ли си какво стана? Кой е в Египет? Братя, те го продадоха за роб, за умряло, да умира, го продадаха в Египет. Та най-вероятно братята се гледат един друг, защото трябва да отидат на място, където не искат да ходят. При Египет. Вече 20 години са минали от момента, в който те са се погрижили за техния брат по този начин. 20 години, откакто са продали брат си и са излъгали баща си, че той е мъртъв. Представете ли си? 20 години тия хора живеят с лъжа. Ама нека си кажем и ние живеем с лъжи. Има такива лъжи, които така сме си ги навили на пръста, че почваме да им вярваме. Проблема е един. Ако тръгваш по този начин на живот, ако тръгваш да лъжиш и да се само излъгваш, първото нещо, от което имаш нужда, е да имаш много здрава памет. Защото като излъжиш, за да поддържаш тази лъжа, ти трябва да помниш какво си казал. И колкото по-задълбаваш в лъжи, толкова по-трябва да ти е уникална паметта, защото всичко трябва да запомниш това, което си казал. Защото като говориш истината, то ти извира от сърцето. Там няма проблем това нещо. Ти не лъжиш, не мажеш, не покриваш, нищо не правиш. Но когато лъжиш, тогава е трудното. Та един вид, лъжата си е изкуство. 10 човека, братята, лъжат 20 години бащата. Представете ли си? И изведнъж Бог прави нещо, което като нож набучква в тяхната плът. Храна има, но е в Египет. А до сега 20 години те са лъгали татко, че Йосиф е умрял. И бащата им казва, трябва да отидете в Египет, за да не умрем. Ако ви сте на мястото на братята, каква ще е реакцията ви? Ще почти да се поглеждате един друг. И зато и бащата казва, какво са гледате? Храната е в Египет, колкото искате, има страшно много. Много често ние правим същото. Така живеем живота си, все едно сме невинни. Света вода ни напита. Ни лук ял, ни лук мирисал. Но изведнъж Бог прави нещо, което ти показва, че всъщност има нещо гнило в тебе, което ти трябва да го промениш. И това е момента, в който ти започваш да гледаш вътре в себе си. За нещата, които си крил. Това е момента, в който братята започнаха да се гледат. Стих 3 казва, тогава 10-мата Йосифови братя слязоха да купят жито от Египет. Мили братя и сестри, сега ние имаме привилегията да погледнем тая история, която е продължение на 20 години до този момент, да я погледнем от много високо и да видим началото и края ти. Обръщай внимание на начина, по който Господ работи. За да може Израел и неговия народ, Яков и неговите синове, заедно с децата, да отидат на по-добра земя за известно време, Бог прави така, че прави Йосиф да стане роб, да бъде в затвор, дава сън на фараона да има 7 години глад, че ще има 7 години просперитет и 7 години глад. Прави така, че, казва ни са по-нататък текста, в целия свят имаше глад. Явно житницата на света Египет е решила да
задържи това, което има и да не го раздава, както едно време го е правила. И това е с една единствена цел. Спасението на народа на Яков, който ние го познаваме, Израел. Каква невероятен план Божий. Някой път ще задълбаем още повече в него. Та, първия принцип на покаянието е: всичко започва от Бог. Братята правят каквото правят, Бог прави глад. Братята лъжат каквото лъжат, Бог прави така, че се разчува насякъде, че само в Египет има храна. Братята са затласнали Йосиф на някъде и си казват: повече няма да го едим в живота си. Бог прави така, че точно място, където са го продали, точно там трябва да отидат братята. Всичко започва от Бог. Втория принцип е много интересен. Втория принцип аз бих го нарекал думи на сурово осъждение. Когато Бог започва да работи в твоя живот и в моя, към покаяние, първото нещо, което получаваш, са думи на сурово осъждение. Нека да прочетем текста, стих 6. Братята вече са при Йосиф в Египет. А понеже Йосиф беше управител на земята и той беше, който продаваше на всички хора от онази земя, затова братята на Йосиф, като дойдоха, му се поклониха с лицата си до земята. А Йосиф, като видя братята си, позна ги, но се престори като чужд на тях, говорише им грубо и им каза: откъде идвате? А те отговориха: от хананската земя, за да купим храна. А при все, че Йосиф позна братята си, те не го познаха. Стих 9. Тогава Йосиф, като си спомни сънищата, които беше видял за тях, им каза, и преди да отидем към частта, която им каза, обърнете внимание, че Йосиф не се открива кой е на братята си. Това можеше да бъде страхотно. Те идват, търсят храна, той можеше да им каже: аз съм Йосиф. Той ще го направи малко по-късно, но не в началото. Защо? Защото Йосиф имаше жива връзка с Бога и най-вероятно Йосиф осъзнаваше, че Бог иска да благослови не само като напълни коремите на тия хора, ами като да даде едно голямо спасение за целия род на баща си. Спомнете си, Йосиф нямаше Библия по това време. Имаше Божието слово, казано му от Аврам, прадядо му, Исак, дядо му, и Яков, баща му. Това има той. Ние имаме цялата човешка история. Това е имал. И имало едно обещание, че един ден братята му ще му се поклонят. Дойде ли този ден? Не, преди малко четахме. Та Йосиф осъзнава, че Богът, на който се покланя, е велик до такава степен, че 20 години след това съня се изпълнява. Може да не е на момента. Ние искаме всяко нещо, за което се молим, веднага да стане, на момента да стане. Но Бог си има времева рамка, която само Той може да работи по нея. Чуйте стих 9. Какво е отношението на Йосиф? Вие сте шпиони. Дошли сте да търсите слабите места на тази земя. А те му отвърнаха: не, господарю, слугите ти дойдоха да си купят храна. Ние всички сме синове на един човек, честни хора. В скоби, 20 години лъжен баща ни, но иначе сме честни. Слугите ти не са шпиони. И тук, като чета тая част, си казвам, колко често това сме ти и аз. Някой идва и ти казва: ти си грешен. Ни, кой бе? Аз ли? Аз да съм грешен? Ти знаеш оня какво е направил? В сравнение него с мене, ого, аз съм много праведен. В момент, когато Бог дойде при тебе и ти каже: доброто ти дело, което вършиш пред мен, е като мръсна дреха, дори думата е дрипа, разкъсана дреха, ние си казваме: ай, гледай се работа. Аз ще си правя това, което ми носи радост. Проблема, знаете ли, в тази ситуация какъв е? Бог знае, че ние лъжим, както и Йосиф знаеше, че братята му лъжат. Те му казват: ние сме честни. Йосиф много добре знае, че не са честни. Стих 13. А те казаха: ние, твоите слуги, сме 12 братя, синове на един човек в хананската земя. Най-младият е днес при баща ни, а единият го няма. И са прави, няма го. Обаче кое крият? Защо го няма?
И го говоря това пред този, на който са направили цялата поразия. Разбирате ли? Много често, когато Господ тръгне да ни изобличава за нашия грях, ние почваме. Кой? Аз ли съм? Не, аз съм добричък, аз съм честен. И второто е, ако евентуално нещо съвестта ни зачекне някъде, ние почваме да се извиняваме. О, ама то не е чак толкова лош греха. Ей, тук брат ми го няма. Няма го брат ми. Ама че си го продал, че си го набил, че си го хвърлил в ров, че си искал да го убиваш, нали, тия работи, ти някакси си замазваш тия неща и не обръщаш внимание. Нищо чудно, че думите на Йосиф са толкова груби. Йосиф каза, стих 14, това е, което имах предвид, като казах, шпиони сте. Ето как ще бъдете изпитани. Заклевам се в името на фараона. Няма да излезете от тук, ако не дойде и по-малкия ви брат тук. Тоест, вие може да ми приказвате много приказки, че сте толкова брати и че имате най-малък, за да се уверя, че вие не ме лъжите, трябва да докарате и най-малкия брат. Разбирате ли? Той проверя историята дали е вярна. Пратете един от вас да доведе брат ви, а вие ще останете затворени, докато се проверят думите ви, дали говорите истината и ако не, заклевам ви в името на фараона, наистина вие сте шпиони. Стих 17 прескача и малко каза и ги постави в затвора или под стража за 3 дни. Малко странна история, нали? Нека да проследим какво става. Значи първото Йосиф казва, вие сте шпиони. Те шпиони ли бяха? Не. Обвинени са несправедливо. Може ли да го кажем това нещо? Можем, не са шпиони. Второто, което става е, те молят за живота си. Нали, пусни ни, имаме баща, имаме малък брат, той, бащата ще получи инфаркти или какви неработи, ако не са върнем. И третото нещо, което става, той ги вкарва в затвора. Което, ако се върнем обратно на 37 глава, ще видим, че е абсолютно същото, което братята правят с Йосиф. Яков казва, иди и виж братята си и добитъка как са добре ли са. Йосиф отива. В момента, в който отива, това беше реакцията на братята. Спомняте ли си? Той идва да напроверява шпионин, манататко. Хващат го. Спомните ли си той какво прави, докато го хващат и тия агони минава? Моли ги да го пуснат. Обаче те отказват и го хвърлят в дупката, един вид в затвора. Та буквално Йосиф това, което прави е, кара братята си за 3 дена да изживеят това, което, ужаса, което той изживял през времето, когато те са имали лошо отношение към него. Та отново, вторият принцип е думи на сурово и грубо обвинение. Това беше обвинението на Йосиф. Шпиони, молите са пуснини, вие ме лъжите в затвора. Знаете ли, между другото, мили брати и сестри, как повечето от нас сме повярвали? Някой някъде, вдъхновен от Господа, се осмелил да ни каже, че ние сме грешни. Осмелил се да ни каже, че нашата правда е като мръсни дрипи. Осмелил се да каже от Божията сила, че това, което ние си мислим, че сме праведни, всъщност е директен път към ада. И това не е бил само този човек. Чуйте Исус какво казва към хората. Чули сте, че е било казано от древните, не убивай и който убие ще бъде виновен пред съда. Аз пък ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си без причина, ще бъде виновен пред съда, а който му каже бунтовни безумецо, ще бъде виновен за огнения пъкъл. И това са думи на Исус, сурови думи на обвинение. Чули сте, продължава, това е Матей 6 глава, чули сте, че е било казано не прелюбодействай, но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Много груби думи на Исус. Ама, какво беше? Пряко куме в очи. За да можем ти и аз да осъзнаем нашата си греховност. Та до тук виждаме, Бог причинява глад и в Ханаан,
И това, от което братята са бягали и са лъгали и са го замазвали до степен, че са си вярвали, Бог го разтурва това всичкото и ги кара да отидат в Египет. И не пред кой да е, а пред техния брат, който знае всичко, дори и моментите, когато те лъжат, че са честни и не казват цялата история, защото така им е удобно, ми брат ми го няма. Йосиф явно разбира, че Божието дело не е само да се нахранят, ами да дойде спасение и минава през тия трудни думи. Каква е целта на Йосиф? Каква е целта на Бог, когато ти обвинява за грях, мили братко и сестро? Да се покаеш. Та Йосиф не е тук от омраза. Накрая ще видим 44 глава. Там е радост, там е блаженство, там е благодат. Но до 44 глава трябва да минеш през 42 и 43. Ти и аз трябва да минем през процеса на покаянието. И стих 17 завършихме, казва, и ги постави под стража за 3 дни. И тук е, може би, третия принцип, който аз бих нарекал осамотение. Когато Бог изяви греха ти, когато Бог изяви злото в тебе, най-доброто място, където ти можеш да бъдеш, е да се осамотиш заедно с Господа. Да не си около хора, които ще те казват, ама не е толкова зле, не се притеснявай, всичко ще мине, разведри са, какви са тия неща. Когато човек, между другото, се покайва, ако изпаднете в такава ситуация, и се надявам да изпаднете в такава ситуация, да видите радостта, когато човек се покайва, обикновено е с много негативни чувства, защото той осъзнава колко е зле. Не го спирайте и не го успокоявайте. Това е момента, в който Святия Дух му изважда керливите ризи и той осъзнава какъв е и осъзнава, че има нужда от Господа. В такъв момент вие стойте и гледайте и се молете за този човек. Защото това е спасителното дело на Бог в действие. Разбирате ли? Това е все едно детето ви да има някакъв проблем и трябва да отиде на хирург и хирурга почва да работи, то почва да реве и вие да ударите един шамар на хирурга и да му кажете, няма да ми пипаш детето. Проблема са решили? Няма да се реши. Ще има ли болка? Ще има. Ама ще има ли изцеление? Ще има. Кое ще бъде по-сладко, когато болестта е изчезнала? Та това е този момент. Това е момента, в който когато благовестваме на човек и той стига до покаяние и минава през тия трудни моменти, ние трябва да сме там и да се молим за него, но не и да го успокояваме, да му казваме, не се притеснявай, всичко ще мине. Та какво прави Бог? Поставя братята в осамотение. Няма никой около тях, който да им каже, ще мине, не се притеснявайте, той господаря ви е ял някакво кисело зеле и не му е наред, утре ще му мине, имайте мир. Нали? Ние така обичаме да се утешаваме. А не се притеснявай, ще мине. Гей, колко хора минават през същото нещо. Малко си послъгал, е нормално е. Кой не лъже, никой не е съвършен. И почваме да се извиняваме сами себе си. Обаче обърнете внимание какво става с братята, когато са в осамотение и няма никой, който да ги успокоява. Стих 21. Те си казаха един на друг. Наистина сме виновни за нашия брат, че видяхме мъката на душата му, когато ни се молеше и ние не го послушахме, затова ни постигна това бедствие. 20 години по-късно Бог беше събудил съвестта на братята. Защото иначе, знаете ли какво можеха да кажат? Бре! Къв гадняр, той е шеф на Египет. Обвини на, че сме шпиони, лъжливо обвинение, и заради това обвинение навкара в затвора. Не, нещо друго ставаше в сърцата на тия хора. Господ изваждаше мръсотията от техния живот. Значи всичко започва от Господ, Бог използва сурови и груби думи на обвинение, и те поставя в осамотение. В момент, в който ти разбираш, че проблема не е, че Йосиф се е усъмнил, че ти си шпионин, ами разбираш, че проблема е грехът, който си извършил 20 години по-късно. Разбирате ли? Как Господ започва да разбива тая плоча, която те са си направили, с която да затапят злото, което е в
живота им. Вместо да кажат колко е лош Йосиф, казват: майна застигна злото. Това, което 20 години го лъжем, мажем, циментираме, бетонираме, Бог не можем да го излъжем. Какво означава това, мили брати и сестри? Те осъзнават своя собствен грях. От тук вече може да говорим за начало на покаяние в техния живот. Първата стъпка е да осъзнаеш, че си грешен. Много често, когато бях в семинарията, ни учиха как да разбереш дали един човек е истински вярващ или не. Едно от нещата, които казаха е, ако човек преди да дойде в църква, вярва, че е добър, и след като дойде в църква, повярва в Бог и каже, че той е бил добричък, ама сега е по-добричък, те казват, такъв човек никога не е повярвал. Когато човек истински повярва, първото нещо, което става в живота му, са Божиите думи на осъждение. И той разбира, че е по-нисък от тревата, че не заслужава изобщо да живее, че е бил омразен с действията си, с мислите си, с поведението си спрямо Бога, и той човек моли и проси от Бог прошка. Тогава казва, такъв човек има голяма вероятност да истински повярва. Защо? Защото всички лъжи, с които той е живял, той ги изоставя. Четох едно изследване на християни, как са се покаяли. И отговора на почти 100% беше, че са се покаяли, когато са били сами на уединено място. Тоест не е имало някой, който да ги успокоява, който да им обяснява логически какви са тия неща, през които минават. Един автор казва, когато ще се ожениш, ти отиваш да живееш с съпругата си или с съпруга си, и ги няма вече приятелите и мама и татко, които да ти казват колко си съвършен, колко си добър и колко си готен. Там си с твоя брачен партньор, съпруг или съпруга, и трябва да се научиш да живееш с твоите недостатъци, като те не ги прикриват, а се изявяват. И тогава идва истината в живота на всеки един от нас. Та, Бог прави първата крачка към твоето и моето покаяние. Тя включва в себе си груби думи на осъждение и на вина. И следващото е да останеш на осамотение, за да размислиш върху тия неща, а не някой да те успокоява. Четвъртия принцип. Би го нарекал реалността, но от Божия гледна точка. Това, което прави Йосиф по-нататък в историята е, задържа единия брат, Симеон. Пуска ги другите и казват, докато не се върнете с най-малкия брат, няма да пусна Симеон. И казва на слугите си, освен житото, което ще вземат, да върнат обратно парите в саковите, където е житото. И чуйте как върви историята. Но когато един от тях, братята, развърза чувала си на мястото за пренощуване, за да даде храна на осела си, видя, че парите му бяха отгоре в чувала. И каза на братята си, парите ми са върнати, наистина, вижте ги в чувала ми. Ако не четем по-надолу, ако вие сте на мястото на братята, какво бихте казали? Сак пълен с жито и парите върнати. Ако сте човек, който е предан на Бог, ще кажете слава на Бога, безплатна храна. Ако сте такъв, който имате зъб на господаря на Египет, бихте си казали каква е шматка, забрал да си вземе парите и ги върна, ще си мълча. Обаче искам да обърнем внимание на реакцията на братята. Стих 28. Тогава сърцата им се ужасиха
И те се обръщаха с трепет или с страх един към друг и казваха: какво е това, което кой ни стори? Бог ни стори. Осъзнавате ли какво става в сърцата на тия братя? За пръв път в историята с Йосиф и неговите братя, неговите братя споменават Господнето име. За първи път нещо в техните сърца, някакво голямо обръщане става. Господ започва да прави невероятна промяна в техния живот. Разбират едно. Първо, че Бог е добронамерен към тях. Имат храна и парите са им върнати. Тоест, другия път, като отират със същите пари, могат да купят още толкова храна. Обаче въпросът е, защо фразите са ужас, страх и треперене? Защо е това нещо, което минава през тях? Защото те осъзнават, че ако има Бог, който всичко вижда, то има Бог, който всичко е видял. Ако има Бог, който всичко вижда, то той Бог е видял всичко, което е в нашия живот. А вие вече видяхте моменти, когато те осъзнават, ние бая грехове сме направили. Невинен човек, ние го продадахме и го унижихме. Та има добра и лоша новина. Добрата новина е, парите са върнати, лошата новина е, има Бог и той знае какво аз съм направил. Обръщайте ли внимание и във вашия си живот, в момента преди да повярвате, как изведнъж неща, които преди сте казвали случайност, късмет или такива неща, в момента в който започнете да усещате Божията работа във вас, грубите думи на обвинение, осамотяването, което става, когато Бог работи във вашия живот, вие започвате да обръщате внимание на най-дребните детайли. И не ги обяснявате логически, не ги обяснявате научно, не ги обяснявате медицински или там по какъвто друг начин може, а започвате да ги обяснявате от гледна точка, че Бог работи в живота ви. Те тук можеха да кажат: господаря, ние знаем, че Йосиф е върнал парите. Супер! Или пък шматка, 3 дена в затвор. Но те много добре знаеха, че това всичко е дело на Бога. Защото Бог започна да работи в сърцата им. Та, преди да осъзнаем, че Бог работи в живота ни, а Той е работил винаги, ние сме обяснявали всичко с късмети, с всякакви такива неща. Тъй се случило. Но в момента, в който осъзнаем, Бог започва да разтърсва нашия живот, да разчупва тая плоча на лъжи, която сме, върху която сме стояли, ние започваме да обръщаме внимание на най-малката част от живота. Та братите разбраха, има Бог, който всичко вижда и ги е видял какво правят. И в радостта си от Божието благословение, че парите са им върнати, те изпадат в ужас. Какво ли иска Бог да ни покаже? Ние сме зли, трябва да сме наказани, ние сме зли, трябва да сме унищожени. И изведнъж благодат. Какво ли иска Бог да ни покаже? Та до тук виждаме следното. Когато Бог започне да работи по отношение на покаянието във всеки един от нас, той докосва съвестта ни. Спомните си, те казват, сигурно заради Йосиф сме тука. 20 години те са лъгали, мазали, и изведнъж, когато дойде проблема, те осъзнават, че е заради нещо грях, който те са сторили. Та Бог докосва съвестта им. Второто нещо, което Бог докосва, е чувството им за вина. Те казват, не трябваше така да правим с брат ни. Третото нещо, което докосва, е паметта. Спомняте ли си те, какво си спомняха? Че Йосиф викаше и стенеше да не му причиняваме това зло. Те не само казват, голяма беля направихме с Йосиф, ами те си спомнят детайлно виковите, немощта и
ужаса, който е бил в очите на Йосиф. И последното нещо, което Бог докосва, е техния дух. И те си казват, има Бог. И казват, какво ли иска да ни покаже Бог? И с този въпрос, мили брати и сестри, завършваме. Какво ли иска да покаже Бог? Какво ли иска да покаже Бог в твоя и в моя живот, ако ти не познаваш Спасителя като такъв, който те е спасил? Че си бил за ад, бил си за смърт, бил си за унищожение, но Той те е спасил. Ако ти не познаваш Спасителя, на какво ли Господ иска да те научи? Знай, Той ще докосне съвестта ти, чувството ти за вина, това, което много го пазим, да не сме виновни, да сме позитивни, да мислим добри работи. Той се едно на щупен крак да лепиш лейкопласт. Ни наместване, ни нищо. И после, що куцам, що криво ходя, що боли насякъде. Ами, заради това. Бог докосва паметта им, ние почваме да осъзнаваме, че той, което сме заровили подсъзнателно, започва да излиза и нещата стават хубави, по-хубави. Бог докосва духа им и ти си казваш, има Бог. И при всичко това, което минавам, какво иска Бог да ме научи? Ако ти минаваш през този период, мили братко и сестро, моли се, търси това, което Господ иска да те научи. То ще завърши от Божия страна с твоето спасение. Но трябва да минеш през процеса на покаяние. Няма как. Всяка една част в твоят организъм, в твоята същност, трябва да бъде докосната. Съвестта, паметта, чувството ти за вина, духът ти. Трябва да бъде преобразено и променено. Ти ставаш ново създание, нов човек. Ако пък ти днеска стоиш в църква и си казваш, абе май, аз такова покаяние не съм минал, не се отчаивай. Може да търсиш прошка, може да търсиш милост. Иди при Господа в молитва. Започни да четеш Словото. Прекарвай време с Него. Кажи Му да ти открие милостите и благостите и състоянието, в което си. За да може да дойде прошка и казва апостол Петър, изцерителни времена, след като се покаяме.